Краси финансиста, Краси Атанасов, с когото сме заедно в студиото на предаването ни в развитие. Краси, добър ден! Добър ден, благодаря за поканата. Много се радвам, че си с нас и което доказателство, че си я приел. Удоволствие. Искам в началото да определим едно състояние, в което може, а може и да не се намират представителите на Европейската Централна банка. Разбира се, часове ни делят пред решението. Всъщност, кога ще излезе? Съвсем следове? След час. Не часове. Да. На членовете на управителния съвет на Европейската Централна банка. И този важен момент и състояние, може ли да се каже, че Европейската Централна банка взема решение за парична и лихвена политика под изцяло вече фискално въздействие? Със сигурност го има този момент, да не кажем, че всъщност е дълги години по принцип играят го като квази такава институция, тъй като с това купуване на всякакви облигации и държавни ценни книжа, практически това е до някаква степен заместване на тази функция. Така че това за тях не е нещо ново, ако така трябва да погледнем на нещата. Не е нещо ново. Но тяхната ситуация в момента мога да илюстрирам по подобен начин, като един пожарникар, който всъщност пали къщата, гледа как гори и ви казва, че спокойно, тя ще се изгасне сама. За инфлацията ли? Точно за инфлацията говоря. И всъщност, ние всички очакваме от тях да почнат да гасят този пожар, който до голяма степен те създадоха. Тяхното основно виждане, включително и на главния икономист на Европейската Централна банка, ирландеца Филип Лейн, е, че всъщност инфлационният натиск не заплашва съответно стабилността. И дори ще бъде около 2% в рамките на прогнозите им. И честно казвам, техните прогнози... Тоест придържат се още към този временен характер на инфлацията. Поне Федералния резерв най-накрая се призна тази грешка, която вече повече от година ние всички я наблюдаваме, но само те не знаеха за нея. Лари Самърс беше най-големият им критик. Месеци водеше словесни битки с представителите на ФЕД. И в частност Джером Пауъл. Преди година и мисля, че 6-7 месеца дори сами аз говорих за инфлацията, която дори аз не се смятам за нещо, кой знае какво. В крайна сметка има много по-умни хора, които виждат тези неща. Да не ги видиш и да не знаеш, че тези неща се случват, то почти е абсурдно това. Така че да твърдят сега едва ли не, че всичко това няма проблеми, нищо не се е случило. А всъщност цифрите и трендовете показват точно обратното. И в крайна сметка, ако сега не вземат някакви мерки, то самите хора ще ги пренасят. Нека да се спомним преди 3-4 месеца Билд, най-четения американски вестник, в крайна сметка на заглавната страница извади точно портрета на мадам Лагард с името мадам инфлация. Тоест, нещата, както виждаме, натиска, който на хората в крайна сметка, нека да се замислим върху числата. Тази година всеки от нас е загубил 5% от нашите спестявания. Това е точка. Да им благодаря на централните банки. Какво очаквате днес да чуете отново? Следната формировка. Ще задържим лихвените равнища на нулата и на отрицателните равнища за няколко години поредни напред. Ще продължим с програмите за изкупуване на активи, дори и след изтичането на пандемичната такава в края на март. Това ли ще бъде формулировката? Ако говорим за ЕЦБ, до голяма степен по-скоро, тъй като госпожа Лагард в такъв дух говореше до сега. Честно казано, според мен не е правилната политика, но по-скоро това и пазара очаква, тъй като пазара в момента мисля, че само едно вдигане на лихвите в края на декември тази година предвижда. ЕЦБ още не предвижда. И това не смята, да. Така че, но нека да видим какво става отвъд океана. В крайна сметка американците вече почнаха да се наместват. Там очакват 4, Великобритания също още 4 вдигане на лихвите. Другите възникващи пазари, те отдавна вдигнаха лихвите. Така че изключение на Китай, което е по-интересен случай. И добре, защо? Как си обяснявате на ЕЦБ позицията? Защо продължава с този начин на говорене? Защо бъдещите указания са толкова благоприятни всъщност за инвестициите? Може би състоянието на икономиката, в което се намират? Да, различната степен на възстановяване. Икономиката, да, наистина отнесе някакъв удар с този омикрон. И наистина в момента тя се забавя. Но като цяло това не е основният проблем. Основният проблем е, че
всичките си действия последните 10 години и повече, централните банки направиха един огромен балон с всички тези количествени улеснения и така нататък. И в момента те даже и да искат да вдигнат много лихвите, те не могат практически. И докато... Не, обслужването на дълговете става... Представете си, ако са лихвите отидат на 2-3%, то ще бъде огромен шок за всички. А Федералния резерв в случая има една идея, по-добра политика от гледна точка на това. Той говори повече, очаква пазара до някаква степен да се нормализира, да получи по-малък шок. Той си играе с копчето на радиото и се опитва да намери точната станция. Дали ще успее, това е въпросът на 2022 година. Според мен ще има доста движение и нагоре и надолу, докато успее това да се случи. Но много вероятно пазара да тества. Включително и Европа, включително и Америка и всички други такива развитите страни. Във всички случаи тази година ще има такъв тест. Добре, приемаме, че на това заседание Европейската централна банка приеме и потвърди позициите си, зад които застава и най-вече и посланията, които отправя Кристин Лагард, президентката на ЕЦБ, през последните вече няколко месеца. По-скоро бихме определили септемврийското заседание на сетне като ключови, нали? Когато ясно стана противоречието между ЕЦБ и пазарните очаквания и нагласи и позициониране, разбира се. Колко дълго могат да си позволят всъщност разрастването на този диференциал, който, защото реално еврозоната ще остане с реални лихви, които са най-отрицателните, може би, в целия индустриално развит свят? За съжаление, още едно от нещата, в които не трябва да се гордим, че са по първите места. Но аз мисля, много хора мислят, че всъщност Федералния резерв и ЕЦБ и така нататък са най-силните банки и също тях не могат да се борят. Всъщност това, което историята показва, че те до голяма степен следват пазара. Въобще не това, което им казва пазара, те се нагласят спрямо него. От тази гледна точка, нали, аз не мисля, че в един момент те ще имат избор. То няма да зависи от тях до такава степен. Доколко всъщност пазара, като вече почва да им казва ви нещата, които ги правите, не трябва да са така, те по-скоро ще последват пазара. А това означава ли, че сега е добре да действат, за да не го правят с резки стъпки в последствие? Те закъсняха. Така ли? И те за това в момента са в още по-тежка ситуация, тъй като в момента им е по-трудно да действат, дори решително. Потрешително разбираме едва не да вдигнат с половин базисен пункт лихвата, което, нали, всъщност, като си помислим, е направо смешно. Но сме в такава ситуация, че ние имаме проблем даже и с такива малки резки движения. Изобщо не са резки. Историята познава много по-сериозни. Да имаме проблем. Което означава, че всъщност цялата система изобщо не е стабилна. Имате ли отговор на въпрос какво ЕЦБ разбира днес под неутралност в политиката? Къде е равновесието? Тук това е доста интересен въпрос. Той е дълъг. Всъщност, зависими ли са централните банки или са независими? Моят отговор е, че са абсолютно зависими. По начина, по който те бъдат избрани, по начина, по който слушат и работят и така нататък. Естествено, това, което се прожектира, че всъщност те са независими. За съжаление, не ме, както имаше една поговорка, не ме слушай какво ти говоря или какво правя. Така че за мен това е истински измерител. Мен би ми се искал да има една така независима институция. Според мен има своето място. Не и в това, което прави в момента, тъй като прекалено много вас се съсредоточава в нея. Но това ще изследваш въпросите и мисля, че много добре го загатваш, за който пак ще говорим. Защото в един момент централните банки, дори леко да са независими в момента, в един момент ще бъдат овладяни изцяло от правителството. Репутацията ли е поставена в момента най-вече на ЕЦБ? Със сигурност да. Няма да им е първият тест. С някои са справили, с други не. Да предстои да видим как ще реагират. Ще припомня един разговор с Сен Стойчев, който е директор частно банкиране в ФИБанк, в който ясно стана, изкристализира неговата теза, че всъщност Федералния резерв днес трябва да избира между рецесия и хиперинфлация, която ще бъде най- силно разпознаваема при активите. Каква е дилемата пред ЕЦБ? Между какво трябва да избира? Подобен е избора, макар че за чак много голяма инфлация аз не очаквам, тъй като тази година все пак ще имат някои фактори, които ще се движат в едната и в другата посока. Но със сигурност това, което показва, че инфлация няма да спадне толкова бързо, колкото на всеки очаква. Тя се е по-широко базирана? Да. И има още, тъй като
тя е инерционна, не стават нещата от днес за утре. А може на всеки да му се иска, но едно увеличение на цената на тока е дълго време ще се върви напред с, горивата също така. Сега към храните. Храните тази година, това, което още никой не говори, че всъщност торовете, основната част от производството на цена на торовете е свързана с цената на гъста. И там те са изключително скъпи. В пъти се качиха цената на торовете. Тоест, единия вариант е или ще имаме натурени хранителни продукти, което ще автоматично вдигне цената, или недостига на торове ще се пренесе върху производителността. И не дай се Боже да има и лоша година, защото и такива се случват. И нещата могат да ескалират съвсем. Което естествено, за съжаление, води до други негативни фактори. Така че този процес не е свършил. От тази гледна точка в момента стола на Централната банка е горещ. Но те се поставиха с тази ситуация, за да бъде така. С бездействието си и с действието си. Добре, с бездействието си, обаче хубаво всички казват в анализите си, в една среда, в която нямаше инфлация, беше лесно да водиш тази нетрадиционна политика. Вътре политическите сътресения не излизаха толкова силно наяве в рамките на ЕЦБ, където е ясно изразен този компонент. Но ето сега вече имаме силно инфлационна среда. Дефлационните фактори като глобализация и прочие започват да избледняват. Дори сме на обратната фаза. И какво се получава? Отново се връщаме към какво? Нерешени проблеми, които са фундаментални за Европейската Централна банка. Кои са фундаменталните проблеми на ЕЦБ, които са нерешени и които ще бъдат изключително важен фактор в този момент? На първо място и федералния резерв... За да поддържат ценовата стабилност, която е ключовия мандат, независимо, че мандатите се увеличават. Именно, те отдавна избягаха от основната си функция да поддържат ценовата стабилност. Не мога да направя връзка между ценова стабилност и купуване на облигации на държавни ценни книжа или на облигации на компании. За мен тази връзка, тя се къса. Тя отдавна не е това, което трябва да е. Също важи за Федералния резерв. С тези действия си, те излязоха от това сърцевината, за което са направени тези банки. Тоест, те вече заемат по-различна позиция в обществото. По този начин ще се върнем на това, за което си говорим, ще няма вече да са толкова независими и ще отговарят по друг начин. И по-скоро вече наистина ще бъдат под силен натиск от управлението. И ще загубят част от независимостта със сигурност. Припомня, че сме водили разговор за модерната парична теория. Точно, затова и си мислих и сега. Но както виждаме... Всъщност данъците тогава... ще бъдат определящи за паричното предлагане. Тя теорията е хубава, и така да си я говорим, но тя нито е модерна, нито е, нали... Това, че може безкрайно да печатаме едни пари, няма как да работи. Един вид, утре може да станем ние 12 милиардери, и не само ние, и всички зрители и така нататък. Едва ли не, това ще подобри икономиката, няма смисъл. Добре, все пак, какво днес би могло да бъде соломоновското решение, с което да излезат от Европейската Централна банка? От една страна да не възпрепятстват възстановяването, от друга страна все пак и да не изнерват пазарите. За съжаление, горчив хап ние трябва да се го изпием. Твърде много дълги години надувахме цените на много активи и така нататък. Те са нереални. Това, че цените им са в момента такива, които виждаме по екраните, това не означава, че са техните реални стойности. Говорим и за имоти, и за какво ли още не. Така че ние трябва да избягаме от това. Тоест, ние изядохме част от бъдещето на поколението след нас. Въпросът е кога тази сметка ще бъде платена. Йоахим Нагел ще увеличи политическия риск в рамките на ръководството на ЕЦБ или ще се окаже всъщност част от решението на проблемите? Днеска е първото му заседание в борда. Ключово. Аз ще го гледам това с голям интерес, как ще се впише и ще успели да консолидира около себе си. Аз да се призная, от всичките ми така лъчове надежда, която някой съм получава към нови хора и нови хора, за съжаление, до сега винаги съм бил разочарован, но да не съм прав. Защото дълги години Йенс Вайдман не успя да се пребори с... Говореше много навън, като излизаш от Централната банка, в момента, който влизаш в Централната банка, нещата не ги правиш такива, каквито ги говореш. Съгласяваше се с мнозинството.
Добре. И все пак, твоите реалистични виждания, какво ще се промени през тази година в политиката на ЕЦБ? Не какво трябва, какво ще се промени? Според мен ще направят това, което е Федералния резерв. Накрая ще се признаят, че са направили грешка. Ще спрат покупките? И трите канала ли ще задействат, както и ФЕД? Спиране, покачване и дефлиране. За мен да. За мен да. Тук е въпросът вече самия пазар как ще отговори. И тях наистина много ги е страх от пазара, тъй като почнат да се отварят лихвените спредове в пазарните книжа на Германия, Италия и други такива държави. Може ли да станат неконтролируеми? Може и изведнъж тази година може да се получи няколко превъртане на тяхното мнение. Първо ето да почнат да вдигат, след фундаментално това да нерешените въпроси и проблеми, да, пред ЕЦБ, така, които бяха замаскирани в неинфлационната среда. Дълги години, така. Замаскираме ги, те проблеми се стоят и стават по-големи. Тоест, предовете един от реалните рискове през тази година, разширяването между германските, мен, италианските, да, испанските. За мен да, аз това го гледам, ще продължа да го гледам, смятам, че е индикация за това какво се случи. Едно от началните индикации. Краси, много ви благодаря. Много благодаря за чудесния разговор, както винаги. Разбира се, като гостоприемен домакин, ще кажа, че винаги сте и добре дошъл в предаването ни. До нови срещи. Финансист Краси Атанасов отново с сериозни критики срещу закъснялите действия, които евентуално се очаква да бъдат предприяти от страна на представителите в ръководството на Европейската централна банка. Какви решения и какви бъдещи насоки ще дадат след днешното си заседание.